Глава 6. След това Иисус отиде отвъд морето Галилейско, сиреч Тивериадско. Подире му вървеше множество народ, защото виждаше неговите чудеса, които правеше над болните. Иисус се възкачи на планината и там седеше с учениците си. И приближаваше Пасха, празникът юдейски, а Иисус, като дигна очи и видя, че множество народ иде към него, казва на Филипа: «Оде да купим хляб, за да ядат тия». А това казваше, за да го изпита, понеже сам знаеше какво щеше да направи. Филип му отговори: «Тям не ще стигне хляб за 200 динария, за да вземе всеки от тях по-малко». Един от учениците му, Андрей, брат на Симона Петра, му казва: «Тук у едно момченце има 5 ечемични хляба и 2 риби, ала това що е за толкова души?» Иисус рече: «Накарайте човеците да насядат». А на това място имаше много трева. Тогава насядаха човеците на брой около 5000. Иисус взе хлябовете и като възблагодари раздаде на учениците, а учениците на насядалите, тъй от рибите кой колкото искаше. И след като се наситиха, рече на учениците си: «Съберете останалите къши, за да се не изгуби нищо». И от 5 ечемични хляба събраха и напълниха 12 коша къши, останали на тия, които ядоха. Тогава човеците, като видяха чудото, направено от Иисуса, рекоха: «Този е наистина пророкът, който има да дойде на света». А Иисус, като разбра, че възнамеряват да дойде да го грабнат, за да го направят цар, пак се отдалечи в планината самичък. Когато пък се свечери, учениците му слязоха при морето и като влязоха в кораба, потеглиха за отвъд морето в Капернаум. Беше се вече стъмнило, а Иисус не бе дошъл при тях. Морето се подигаше, защото силен вятър духаше, и когато бяха проплували до 25 или 30 стадии, виждат Иисуса да ходи по морето и да се приближава към кораба и се уплашиха. Но той им рече: «Аз съм, не бойте се». Тогава искаха да го вземат в кораба, и веднага корабът пристигна на брега, към който плуваха. На другия ден народът, който стоеше отвъд морето, видя, че там освен един кораб, в който бяха влезли учениците му, друг нямаше, и че Иисус не бе влизал в кораба с учениците си, а учениците му сами бяха отплували. При това бяха дошли от Тивериада други кораби, близо до това място, дето бяха яли хляб след Господнето благословение. И тъй, когато народът видя, че там няма Иисуса, нито учениците му, влезе в кораби и преплува в Капернаум да дири Иисуса. И като го намери отвъд морето, рече му: «Рави, кога дойде тук?» Иисус им отговори и рече: «Истина, истина ви казвам, дирите ме не за това, че видяхте чудеса, но за това, че ядохте от хлябовите и се наситихте. Трудете се не за храна тленна, а за храна, която пребъдва до живот вечен и която ще ви даде Син човечески, защото върху него е положил своя печат Отец Бог». Тогава го попитаха: «Какво да правим, за да извършваме делата Божии?» Иисус им отговори и рече: «Делото Божие е това, да повярвате в оногова, когото е Той пратил». А те му рекоха: «Каква личба даваш, за да видим и ти повярваме? Какво вършиш?» Бащите ни ядоха мана в пустинята, както е писано: «Хляб от небето им даде да ядат». А Иисус им рече: «Истина, истина ви казвам, не Моисей ви даде хляба от небето, а моят Отец ви дава истинския хляб от небето. Защото Божият хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света». А те му казваха: «Господи, давай ни всякога тоя хляб». Иисус им рече: «Аз съм хлябът на живота, който дохожда при мене, няма да огладнее, и който вярва в мене, няма да ожаднее никога. Но казах ви, че и ме видяхте и не вярвате. Всичко, що ми дава мой Отец, ще дойде при мене, и който дохожда при мене, няма да го изпъдя вън. Защото слязох от небето, не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил.
А волята на Отца, който ме е пратил, е тая, от всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреся в последния ден. Тази е волята на оногова, който ме е пратил, всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен, и аз ще го възкреся в последния ден. Възроптаха против него юдеите, задето рече: аз съм хлябът слязъл от небето, и казваха: не той ли е Иисус, Йосифовия син, чието баща и майка познаваме? Как тогава той казва: слязох от небето? Иисус им отговори и рече: не роптайте помежду си, никой не може да дойде при мене, ако го не привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. У пророците е писано: и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отца е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха мана в пустинята и умряха, а хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето, който яде от този хляб, ще живее вовеки, а хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду си, думайки: как може той да ни даде плътта си да ядем? А Иисус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен, и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живият Отец, и аз живея чрез Отца, тъй и който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът, слязъл от небето, не както бащите ви ядоха маната и умряха, който яде тоя хляб, ще живее вовеки. Това говори Исус в синагогата, когато поучаваше в Капернаум. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха: тежки са тия думи, кой може да ги слуша? Но Иисус, като знаеше в себе си, че учениците му роптаят против това, рече им: това ли ви съблазнява? Ами ако видите Сина човечески да възлиза там, дето е бил попреди, духът е, който животвори, плътта нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някои, които не вярват, защото Иисус отначало знаеше кои са невярващи и кой ще го предаде, и рече: затова ви казах, че никой не може да дойде при мене, ако му не бъде даден от моя Отец. От това време мнозина от учениците му се върнаха назад и вече не ходиха с него. Тогава Иисус рече на 12-те: да не искате и вие да си отидете? Симон Петър му отговори: Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи за вечен живот. И ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на Бога живи. Иисус им отговори: не аз ли избрах вас, 12-те, но един от вас е дявол. Говореше за Юда, Симонов Искариот, защото той, бидейки един от 12-те, щеше да го предаде.